Здравейте хора, аз съм Виктор Тенис БГ и тук с мен е Мистер Камес. И сега ще играем Майнкрафт една поредица. Да, и това е нов сервер, защото Митко и всички. Виноват. Мистер. Виноват. А сега тъй с такова дърва, аз тук събирам за хапване. За хапване, ама трябва да се. Ти мен имаш да дърво тук, ще им дадеш нещо тук. Аз вече започвам да купая само. Срещичка. Чик! Ела да видиш какво намерих. Fuck my life. Много яко. Къде съм? Виждам ти. Много яко, а? Атака! Тихо! Тихо. Не се. Дайдеш не къщата обаче. За малко да се фърля в колата. Не знам. Но ще направя къща. Аз ще дам кирка да нова не се фърля. Тя да не се прета. Не ми трябва къща, съм бразъл. Даре, аз казах брат. Не каза кирка. Не съм. Ей, сега ще викат да къща. Не знам, може и да съм казал. Кирка не знам. Ето ти браво. Ама аз имал тук е. Крафтинг тейбъл. Чувствам да ударя. Ой, чедо! Шипи ми тази тебе. Ама не! Давай, бе! Ето много точно. Ето, подарък. Къде избяга? Не дела, аз ще купая Да, там. да. С камената ти като да направя. Каменна брадва. Каменна кирка. Кое е свест? Не. Че, мир. За теб съм. Чубай не. Къде ми е лавата? Ето я. Дано да не ми е изгоряла. Дървото тука. Yes, всичко си ми е тука. Yes. То път не умрях. Не изхвана. Сега ще си направя стъпина. Аз купая длапата за диаманти. Айрон. Какво да е? Намерих айрон Да. под лавата. Сатей. Да, ама не е точно под лавата. Ако го щупя, може и да текне лава, ама не знам. Аз ще пренощувам в тази дупка. Чакай, не. Хем си имаме лава. Светло. Мора не теква е лава. Да катаронги. Той няма техни лава. Yes. Не yes! Нещо изгоря. Дълно да не е кирката. Имах каменна кирка. Ай, той са крипка. Дървото много не ми пука. Ама кирката ми пука. Кой има? Теб? Найде. Ти ма бутна. Не. Какви неща имаш? Цел си дървото и бра. Само дървото. Само дървото. Ай, ела са крипка. Дай дървото да направи дървена кирка. Чай, tu има село, ако са крим. Село ли му? Има някакво нещо като... Селце, братче! Дай да лягаме да спим. Дай да спа в тази 15:06 за 2016 Виктор и Мистер Камес откриха къщ селце. Той няма легла в селата. Има по някой път. Аз съм намирал иначе.
brata, țigăni. Ce ai mușile de ceacă? Ce ai, dai, dacă ofertă. Dă-i și tare ofertă. A, nu se amor și nu se vede. Dai, bă. Ce ai, Ce bă? sănătăți, brata? Не, така ги задържаш. Как се... Мазги да държам, брат, нищо не става. Начни, той ще го удариш. Ще удариш. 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 Да, не да, версия 15 и 16. А, така се барикадирам, как че. И аз сметах се барикадирам, да скрушим къщите. Идвай. Тук ще живеем, идвай. Да, аз имам моркови. Ама яла тук, идвай. Чакай. Идвай. Така се барикадираме. Хора, между другото, нямаш много да... Даде. Е, така ще си ми при селото, хора. Виж как хубава къщичка са мерхме, идвай. Виж, добре, че го видяха. Да. Аз ако не бях вчера, и аз щях да го видя. Ама си, за жалост. Кой е това, бе? Да, бе. Ще я струша понякога, ще я струша по един-два начина. Къде отиде? Тук е моята къща. А, не, брат, яла, наистина. Та грам не е хубава, не ми хареса. Малко е. Ама аз ще я струша. Дай дърво малко. Не, Дървото е мой. не, аз си го събирах, да знаеш. А твоето изгоря цялото това. Си? Всичкото, да. Яла при мен, аз ще я разширя. Много е. Рад има си разширена. Той не ми трябва. Ама си голяма хубава. Ама живей, брат, аз така си живея. Кой освети? Не знам. Не, никой. Има летящи торпи само. Просто. Виж! Не са летящи. Ама изглеждат летящи. Не взе крафтинг тейбъла, нали? Не. Ама аз направих. Направи още един. При мене пък имам... Аз пък знаеш какво имам? Аз имам градинка. Това сламата е. По-добре не питай. Ам кой е? Жито. Аз имам дворче, така, бягай от моята къща. Аре, стига. Това искаш. Не се бъркам. Живея. По-хубаво е си. Да, пък аз намерих хубава екстрата, ще вземете. Хора, на първи ден вече се намерихме сърце. Ако може да намерим и такъв кладенец, деца приказва. Аз го намерих. Кой дето приказва? Не бе, дето имал такъв кладенец. Той, ама що ти каза, дето приказва и аз? Яко да, ще да кажа, дето приказва, че има такъв кладенец. Абе, тя седица ще ги обърта всичките, брат. Те ни предлагат експерт. Брат, знаеш какво не рот? Има кладенец. Не, тук има кладенец. Айде, Викторе! Разехат къщата ти! Тя е само. Артик, тук това събор на селаците, Артик. На селаците? Сега ги видим, брат. Ама гледай, ма, то си иска къщата от тебе, брат. Чай! Къщата ми! Чай. Ти беше ли си затворил заната, брата? Не е само. Чакай, едно да гледам. Влез. Айде, още един, брате! Влизай само, влизай. Лупкай! С такъв каменен меч съм. Ама пъка, къщата ми! Бея! Ти имате айрон. Хайде бягай.
може да намерим такива потуши в къщата на кмета? Да бе, аз съм намирал наистина такива диамантени бутуши. Църквата. По-точно не. Да, бе, църква е това. Не знам, брат, това беше, ама не ми приличаше на църква. Намерих такова. И после къщата ми сгоря от лавата, защото имаше лава. Да е нямало. Ако дойдат, то ще идват. Ти къде ти беше къщата? Аз още една краса. Тя беше близко до моята, Къде? Моята. Моята е тук. То да е тъй, моята къщи. Така. Нямаме ли? Айрон меч и брок. И хляб. И две хляб. И това хляб, не? Да. Ето ще дам един меч. Дай тук ще отсека някакви клюви на страни. Тук е твоята къща. Тя вода има до нея, плуга. Брат, отликаме за да има. Дай ми използване. Кое искаш? Не стига, че ти дадах и брадва. Да, вода ще златен. Аз имам и честа. Моя? Не. Ти изобщо имаш чест. Аз там от пекарната. Нямаш пекарната. Тук е, това е пекарната. Ей, това? Не, това. Църквата ли? Не, аз съм живял тук. Каквато? Живял съм. Като кино ли това? Не. И така ще я взимам. Аз пък си взимам и така кола. Глей, брат, къде съм? Куки! Това е на моята къща. Това си. Да, бе. Къде живееш ли ти? До твоята къща. Просто трени. Дай нещо. Скрикът ще умре. Дървена крик ще умре. И стана. Не мислиш, че стана много дълъг. Да. Трябва да спирам в пасета. Тази къща не е лоша обаче. Коя? Тази при деца на ся. Гете. Това честно ти кажа. Не, чакай. Нима си сборча, обаче. Това е същата като моята. Давай, трепи. Това е същата като моята. Трепи! Дай да задаваме неща. Не дава, не може, не си мога. Не, дай. Аз задържам пак, не стана. Знам и на мен не ми става. Айде да свършаме, защото. Това заобича, бате. Не. Заобича на дигна сърца. Не, влюбиха се с тия два. Да, ги бахте малко. Иде, ще направиш малко бебе. Да, бе. Айде да свършваме екипа. Айде. Чакай, хора, аз бях Виктор Кен. Чао, хора. Чао, Айде, билети съм, билети чу.